отново. Следващите няколко трика са за по-напреднали и изискват малко тренировки. Първият се нарича раздели атома или split the atom на английски. Ще ви покажа какво представлява. Набързо. Без да обяснявам. И така нататък, и така нататък. Така. Дано ви е харесало, защото сега ще го научим. Ето как се прави. Първата стъпка е мяката силен слип. Но не е само това. За да го направите трика, ви трябва точен прав ъгъл слипър и без да е наклонено йоето. Издигате точно като при Brain Twister, само че вместо да го слагате отдолу, използвате пръста си, за да направите малък трапец. Това е първата стъпка и това нещо се нарича Split Bottom Mount. Не знам точно какво е в превод. Втората стъпка е, ето ще направя отново Split Bottom Mount. Между другото, ако подхванете на грешното въженце Split Bottom Mount, няма да ви е от благодарност, защото това ще се оплете въженцето и така нататък. Мятате и правим Split Bottom Mount. Ето, аз бърках. И това не ми се случва често, но както и да е. Ето, втората стъпка е, с този пръст слагате това въже под йойото. Видяхте ли? Отгоре, под. Когато го преместите, това е първата част от формулата на трика. Напред, между двете, назад и завъртаме. Обърква ви, но ще разберете какво им предвид. Защото ето как изглежда трика от друг ъгъл. Ще ви го покажа. Правим Split Bottom Mount. Завъртаме напред. После, със същия този пръст, минаваме между тези двете и издърпваме нагоре. И с едно от въженцата слагаме на йойото. Ще ви покажа пак, защото е малко объркващо и от друг ъгъл. Вижте. Мятаме. Правим Split Bottom Mount. Едно напред, между двете. Набираме йойото и ето само едно от въженцата минава. След което със същия пръст натискаме йойото два пъти и то се завърта. Ето, ще го покажа за последен път този трик. И отпред, за да го видите и да го запомните. Така, мятаме ето и формулата. Ох, това си беше грешка на автора, както се казва. Така, ето къде и влиза формулата. Вижте, Split Bottom Mount. Малко е цакащо, когато не се получава. Защото ви се налага да навивате въженство. Не съм от най-добрите, но на мен лично ми се случва често. Така. Ето отново мятате. Split Bottom Mount. Напред, между двете, назад и завъртаме. Видяхте ли сега къде влиза формулата? И ето за последно да ви го покажа набързо. Така. Split Bottom Mount. Напред, между двете, назад и завъртаме. Това е раздели атома. Следващия трик се нарича Mach 5 или Mach 5. Не знам какво значи Mach. Само знам, че първият английски танк е бил наречен Mach. Така. Трикът изглежда така. Ако не сте схванали предишният, ще ви се наложи. Създава някакси оптична илюзия, че въженцето се върти около йойото и това е много готин трик и точно за това ще впечатлите околните приятели и така нататък. Ето как да го направите. Започваме с Split Bottom Mount, което научихме в предишния трик. Отново тръгваме напред, както при Split the Atom, но при Split the Atom правим така. А при този трик още един път тръгваме напред и оттам започваме да въртим двете си ръце. И се получава тази илюзия и този готин трик, както ви го показах. Сега, отново да ви го покажа за последен път. Пускаме, правим Split Bottom Up. Случва се. Не се притеснявайте, ако и вие сбъркате, защото това е съвсем нормално. И най-добрият греши. Бил съм на състезания и там също съм бъркал, но все пак си се справяме. Така. Split Bottom Mount. Един път напред, както при Split the Atom, и още един път напред и започваме да въртим. Не може да го правите вечно, защото около пръстът, с който мятате, ви се набива много и накрая въжето ще стане мъничко и кръщето ще стане по-мъничко, така че 3 пъти е достатъчно. Следващия трик, който ще научим, се нарича атомната бомба. Той е някакси смесица между Mach 5 и Split the Atom. И е много подобен. Ето как изглежда самият трик. Ще ви го покажа набързо. Пардон, това си беше грешка. Виждате ли как йодът се връща в ръцете ми? Това е заради оплитане. Трикът като цяло, атомната бомба се прави по бърз начин. А когато го правите бързо, изглежда класически и добре. Ето, отново сбърках. Не се притеснявайте, ако и вие сбъркате. Всеки може да прави трикове за обучаване, но не всеки е достатъчно добър, за да го понесе. Аз лично не всеки наричам добър, но се радвам, че ме гледате.